Здравейте, аз съм Асен Трампов от Брезово и съм от младежки клуб Планинария. Аз за първи път бях на такъв голям поход и бях доста изумен от организацията и как всички хора бяха като едно. Походът беше много добре. Не беше чак толкова труден, но като за първи път беше труден. Първите 5 км бяха лесни, но след това надолу беше много трудно, защото беше много странно. След това на лагера беше пак много добре организирано. Всеки си сложи където искаше палатката. Имаше кетеринг. Представяха ни и лекция за оръжията, които са използвали четата на Хаджи Димитър. Беше много интересно. На връх Кадрафил също участвах с мои приятели на рецитал, където казахме стихотворения за Хаджи Димитър. Аз съм Божидар Гънчевски от град Брезово и участвам в младежки клуб Планинария. В клуба си говорим за туризма като цяло. Участвах в похода от върх Бузуджа до върх Кадрафил. Също така участвах и в снимането на филма за Хаджи Димитър и за похода. Като цяло, похода беше нещо уникално. Това беше първият ми път, в който участвах в такъв голям поход. За първи път видях туристи, които се занимавали с туризъм десетки години. Организацията беше на доста голямо ниво. Най-трудната част за мен поне беше спускането от върх Бузуджа до село Енина. Лагерът беше... имаше доста приключения в самия лагер. Имаше кетеринг, представиха ни лекция за пистолетите, за сабите на четата. Искам да поканя още мои приятели да се включат следващата година. Аз лично ще се включа отново, тъй като това е едно толкова хубаво преживяване, че ако не присъстваш на него, няма как да разбереш дали е хубаво и дали е лошо. Аз мисля да продължа да ходя на такива походи, дори да не са с нощувка, да са за един ден. На мен много ми харесва туризма, макар и да съм малък, и мисля да се занимавам с това. Нещото, което научихме в клуба Планинария, на което ни научиха, беше най-важното, че трябва да сме отборни играчи, така да го нарека, и да сме в екип. И че екипа е най-важното нещо в планината. За първи път нощувам на палатков лагер. Присъствам на палатков лагер и останах доста очарован. Аз не си представях, че ще се съберат туристи, ще разпънат. Аз не си представях като цяло лагера. Не си представях, че ще има такава организация, че хората ще се съберем, всеки ще разпъне палатката, след това ще има обща палатка, на която ще ни разказват за Хаджи Димитър, на която ще се съберат всички туристи. За мен това беше нещо уникално и бих искала да участвам в още походи, в които има палаткови лагери като цяло. Аз се казвам Стани Иванов Додевски от град Брезово на 13 години и участвам в младежки клуб Планинария. Тази година за първи път участвах в похода на Хаджи Димитър, последният път на Хаджи Димитър от Бузлуджа до Кадрафил. В този поход участвах с моите приятели, които също са от туристическо дружество Планинария. На похода беше много хубаво, така беше и доста трудно, защото терена не беше толкова лесен. Имаше различни отсечки. Имаше доста препятствия, като камъни, коприва и доста други работи. Много ми хареса като цяло организацията на този поход, защото всички хора бяха специално екипирани с раници и с всякакви работи за похода. Като цяло най-хубаво беше опъването на палатковия лагер, защото всеки знаеше какво да прави. Нямаше човек, който да прави нещо в същия момент да не знае какво. Беше голяма тишина, имаше
доста различни методи, по които се правиш това нещо. Опъването на нашата палатка беше колкото трудно, така и забавно, защото за първи път сред диви условия разпъвам палатка, но беше като цяло много добре. Изненада за мен беше, че разбрах за оръжието на Хаджи Димитър и вечерта на палатковия лагер се срещах с много историци и учени хора. Много ми хареса и организацията на кетеринга, даже това много ми грабна впечатлението. И другото, което много ми хареса, е историите на историците. Много беше добро нощуването, защото бяхме покрай реката, чуваха се и дивите животни, и реката шумолеше, беше много хубаво преживяване. Никога няма да го забравя, защото това ми е първия поход на Хаджи Димитър. Смятам и други години да вървя през този поход, дори да си повикам мои приятели с мен, защото това е преживяване, което бих искал и те да го преживеят. Защото винаги ще го помнят, защото беше много хубаво